Има ли комуникация с родителите? И сега факта е, че ние тук като общество, като менталитет, като разбиране, дори разбирането, че всички разбираме от всичко, са доста по... Знаеш как е в България, родителите много обичат да се намесват по някакъв начин, дори включително и по време на мачовете на децата и така нататък. Не само Да, но в България. Те разкажи в Германия как е интересно, има ли го този феномен и как се справяш, прено ако да речем родител прено извика по време на матч, че детето му нещо трябва да направи. Или прено такива деца, които постоянно се обръщат към родителите си, за да търсят одобрение, когато те присъстват в залата. Това предполагам също е интересно ще бъде, за да го разкажеш как се справяш с такива, защото то си е проблема реално това. Да, определено е голям проблем. Трябва да го структурирам, защото има толкова много случаи в момента. Значи, когато те порастват, аз говоря с тях лично. Аз им казвам, вече, когато са под 18 годишни, разбира се, има до някаква степен разговори с родителите, но кога да дойдеш на тренировка, какво да си носиш и така нататък, това са само състезателите. Те сами трябва да поема тази инициатива. Колкото по-малки са, съответно, там вече нито можеш да му пишеш защо закъсняваш, нито нищо. Те още нямат телефони при най-малките. Там е изцяло комуникация с родителите и там е много по-сложно. Аз затова и съм си избрал малко по-нагоре, защото аз педагогически не желая толкова да се обвързвам с децата и с родителите и така нататък. За мен е по-важно да работя с атлетите лично. Но и това се случва. Работих с миналата година с брат на един известен, няма да казвам име, на един известен волейболист в Германия и малкият му брат. Те са с руски корени. Бащата е руснак и получавах много често съобщения, така големи съобщения, абзаци, защо моя син не играе. Моя син ще бъде следващия еди кой си, той е 2 метра и 10, той трябва да му се даде възможност да играе. Тук като момчето не идваше на тренировка, когато е на тренировка е точно тия, дето са някъде другаде. Давал съм му много възможности да играе, не като да е стоял само на пейк, да е седял на пейк, аз не съм фен да си имам само 6 и да си играят. Но много проблеми имах там. И по същия начин, в момента в който имаме прекъсване, погледа е към татко. И когато вече се влиза в една малко по-професионална атмосфера, аз това го комуникирам и с двамата, и с детето, и с родителя. Им казвам, това не може да продължава. Аз не мога да си върша работата по начина, по който искам, защото просто той търси одобрението от теб. А в момента родителя не трябва да е фактор. Така да кажем, как той се справя с спорта в момента. Това му е важно на този ден, а не дали го одобрява в този момент баща му и обратното.